Може ли да погледна протокол, който ние нищо нямаме. Протокол не е направен. Вие на какво основанието? Моля? Вие на какво основанието сте Жалбата на не е към кмета. Не е към кмета, значи не влизам. Значи ние сме се разпоредили на кмета. Значи жалбата е при нас, ама преди това. Защото Ние нямаме никакви документи от ваша страна, от кметството, от никой. нямаме... Ето, има жалба, ние сме разпоредили на общината. И вие не сте ги допуснали. Ето, виждате ли, ние сме написали на общината. Моля? Да, техническата служба, съгласно закона, и ние съгласно закона, ни разрешава достъп до имотите и до собствеността на ние доказателство. Ама той ви е представил писмото нашето разпоредително, с което им нареждаме да направят проверка. Не ви ли се разправи? Размахваше така, защото нищо не показа. Точно писмото, вижте ли се, идва при нас една жалба. Нищо, след това ние правим едно писмо. Не мога да ти кажа. Значи пък трябва да проверите. Нищо. Ама, Нищо ли сега? това има ли значение? Чакайте сега. И ние разпореждаме на общината, защото ние сме на цялата област, примерно сектори. Колегата знае как се работи на намален състав. И общината по местонахождение на строежа трябва да се изпълнява задълженията по закона за устройство на територията, т.е. да следи дали се извършва незаконна дейност или съобразено с закона строителство. Само така. И затова те са избрали на проверка. Пък не мога да погледна жалбата, какво пише за това. Ще го прочета, никакъв проблем няма. Това се после се обяснявам аз. Не, значи това не мога да ви кажа, защото те е до началника. Ето, собственик саморегулиран под съседите ми, наследници на Софийската страна, извършиха без одобрени строителни книжа и издадено строително разрешение от главния архитект на общината, реконструкция на паянтовата жилищна сграда, която е залепена до моята къща. Също така при реконструкцията на сградата дори не са изградили собствена стена, а ползват моята. Това искам да установя. Това допринесе за течове по моята стена и влага. Аз думам, че оттам няма. Може ли да ги видим течовете? Да, аз също искам да ги видя, да. Къщата не, вие не знам дали... А да ви представим ли натурален ситуация такова? Да. Пак да има решение. Все пак ми се иска... Ама защото... Значи Иван Христов е Митушки. Цялото место. Не цялото место. Иван Христов Митушки, собственик на... Значи не е населено. Тя представи дарението. Къде? Не знам. Тук ми е спалнята, малко е... Това няма проблем, да няма никакво нещо. Не пак сме дължи да проверим. Натурален акт да даваме. Не, ще даваш обяснение на кой ще дава. Просто ние имаме жалба и искаме да проверим дали не се разрушава нещо в стената или нещо друго. Аз ще ида тук. Разберете ме. Не, защото вие казахте, че искате нейната... Тук нямаш нещо от страни да се погледне. Добре. Аз трябва да живея от дух много силна. Натуралния да даваме. А белонко? Те го имат там, още веки да си вършат работа си един слой. Има норми, в които трябва да се извършва. Значи това е позволено, нали? Вие махате мазилката. Но има се часове, в които... А от 2 до 4 не съм купала. Нали вие бяхте тук? Вие бяхте точно 2 часа. Нали, на тази стена, която е залепена от сградата на съседа, вие само подмахате мазилката. Ето мазилката, защото имам блага поглед. Спалнята и кухнята. Нямаме за камтек, няма. Нали знаеш, че в интернет ме пусна, ама има си полиция и за интернет. Така или иначе ти избират. Като правиш нещо, го прави малко по-умно. Това не снимай, колко искаш. Ама не се прави на сота джика. Нали съм ти казала и това ще си го публикувала в интернет, те за това ще те съда. Те за това. Ясно ли ти? Никъде няма почнеш работа, кога си съдена. Знам, че правиш критикука ми полога. Аз казвам истината, нищо не лъжа. Ясно ли ти е? Нищо не лъжа. Казвам истината. Как не те е срама? Ти беше готова да има свидетел да ми обереш малко. Мръсница, мръсна. Гледаш. Сега ще ме
Пак ли ще ми крадеш нещо? Никога не съм откраднала. През живота си не знам такова нещо. Влизаш ми от двора и ми крадеш. Способни сте. Влизаш ми в двора и ми крадеш. Парцалите ли ма мръсница? Парцалите ли? Парцалушът. Нали знаеш, че мога да те съда, че си ми пред вратата? Ще ме съдиш? Да. Ти си ми дома дошла. Ти си ми дома. Ясно ли ти аз? Това е мое. Тук няма бокуците да си сваляш. Ясно ли ти е? Ти ги събереш. Славно, защото ми крадеш. Ти си Айдосина. Крадла. Ти си открадна поцелените гащи. Погледни каква си циганка. А ти каква си? Аз съм тя, а ти си като шкобавица. Не знаеш да просваш едни гащи, не те е срам. Защото тук се занимава с мен. Само ако те видя тук да ми оставиш бокуците, и ти ги събереш. Ясно ли ти? Мърла. Много си важна. Мърла си. Погледни като шкембета си ги надучила. Научи се да простираш. Толкова си некадърна. Това е мой двор. Не е твоя. Това си е моя двор. И много добре знаеш, че това всичко е незаконно. Ясно ли ти? И да ги сложиш, пак ще ги хвърля. Не да ме снимаш, каквото и да правиш, нали знаеш, като ме качихте, що направите. Тогава ще ви съда. От има и закони за това, ясно ли ти е? Ще вземете двора, ще ми вземете опинците. Опинците ще ми вземете, ясно ли ти е? Абе, махни се тук, бе. Ей, тук ми падна тая земя. Чакай, къде. Това, че те снима да не ти пука. Не са нейни. Още ме снимай. И той е сир тук да го махнеш. Ясно ли ти е? Нема да е като цигането. Мръсни гадове. И аз съм те снимала, така или иначе, ще те прата там, къде трябва. Да не си мислиш, че много са компетентни. От чужбина ме пращате. Ей, там падна как. Не бързам. Откъсни. Аз се откъснах, ей там има други. Откъсни. Ей, глед там, глед. Компетентната. За това компетентна ли си? Да си го вземеш. Компетентна ли си? Аз ще събери бокуците. Бокучарих такива. Чакай по-добре да ме снима, да ме изкара. Циркаджики, мани. Да не ти пука. Това са циркаджи. Они мислят, че имат някакви приятелки на натура. Натурата е... Ево по-наблизо. Ами разкаря тази травестик. Мръсен травестик. Само вземе да чукаш, ако не пътне да.
Поне почти от 8. Не се правете ни речи. Не, бе, кой много си добавя по това годинче. Ма не виж, че си тъпа като галошма. Тъпанарка тъпа. Вие няма такъв. Но днеска това ще го лешиме при кмета. Защото казвате, че вие... Ама аз ви казвам само полиция, тия са нещо недобре. Аз ти казвам, че са недобре. Добре, какво искате сега от мен? Какви са тия работи? Имаме жалба и идваме проверка да проверим какво е. Каква е жалбата? Вие ще, отворете ни да погледнем и тогава какви са тия работи да проверим. Какви са тези неща? Ние искаме да проверим какво се извършва. А каква е жалбата? Защо се криете от полицията? Защо се криеш от полицията? Защо се криете като мишки? Ти знаеш ли, че ще падне къщата? Що ровиш ти? Що ровиш от чужда къща? Питам те, що ровиш от чужда къща? Отворете ни вратата да проверим, ние сме длъжни. Не значи госпожата, щом е собственик на къщата, има ключ. Ама бързо ще я отворя. Знаеш ли как? Да. Бързо ще я отворя. Сега ще си влезна откъдето трябва и ще ти я отворя. Ама и оная вечер полицая, като виде сестра ти, оти се скрима. Оти сте много прави. Видео? Ако е било? Защото ровите у нашата стена. Това е глупава работа. Аз за това ви казвам, не ме изобщо снимайте, какви сте Не искам да разбера, защо искате аз да ви отваря. Имаме жалба и сме ти си толкова умно, че въобще да ми снимате тук и ми се правите на такова. Вие казвате, че искате да ви отворя нейната къща. Аз нямам ключа за нейната къща. Тя има ключ. Вие сте наемател, доколкото разбирам. Има ли договор за найем? Ама вие добре, а тогава защо извършвате? Ние сме със собственици. Да ви покажа натурален акт за тази къща. Да, ми представете си документите за... може ли да видя нейния натурален акт? Да го ни покажете документите. Мой натурален акт е в съвета и го знаят. И мой е там. Добре, искаме да ви кажем, че... Знаете това нещо, защото ще извикаме полицията. Добре, ние чакаме. Да. Ще извикаме без... Това са пълни глупости в момента. Не, това е ненужно, което го правиш. Аз ви казвам, че те са болни. Не, добре, искам... Те са болни мозък. Болен мозък си, снимаме 5 пъти. Болен мозък си ти. Добре, жалбата е... сестра ти. Добре, жалбата е за да ви отворя нейната къща, така ли? Нейната ви, момиче, вашата къща. Тогава... Ама ти извършваш нещо, което трябва да се видиш, ти извършваш. Ясно ли ти е? Защото къщата ти е на моята стена, ама си глупаво. Вместо да се отнасяш добре с мене, отгоре на това па ме караш тук и да ми дразнеш нервната система. Нема да ме подразнеш, достатъчно съм стабилна. Ясно ли ти е? И нема да ми копаш стената въобще. Кой казал, че копа стената? Какви са доказателствата? Ама ела да видиш как се слуша. Ела да видиш. Има ли дупка? Дупка нема. Обаче ела да видиш какво. Да, ние сме длъжни, имаме жалба, ние сме длъжни да проверим. Това е човек, който отговаря за Кочерино. Аз мога да пусна жалба, трябва доказателства. Ние сме длъжни. Вие като ние отваряте, ние сме длъжни да ви извикаме полиция, че не ни отваряте. Разбирате? Добре, защото аз нямам къща за нейната къща и не мога да ви отворя нейната. Тогава защо аз трябва да отварям за нея? Ми кажете, като нямате къща. От нейната къща? Не мога. Оттам ли минава? Не, аз от тук. Аз от моята къща. Защо нямате ключ? Значи, чекай сега. Чекай сега. Значи... Добре. Значи аз ви казвам, че не мога да ви отворя нейната къща. Не, нейната, вашата. Ма си глупаво. Вместо да се отнасяш добре с мене, отгоре на това па ме караш тук и да ми дразнеш нервната система. Нема да ме подразнеш. Достатъчно съм стабилна. Ясно ли ти е? Всички ще си ги събереш. Ти не можеш да ме предизвикаш. Не си по-умно от нас. Ясно ли ти е? Дай сте много тъпи. Парцелаци. Научете се да проспирате. Погледните своя цигани. Живи цигани. Погледните това е мъртвотия. Не да е странно.